Ако монтираш профили за гипсокартон или работиш по различни инсталации, ти трябва специалният атакер за бетон на Хайкоки. Вземи го сега на отлична цена, без газ, без компресор и без маркучи. Слагаш батерията и си готов за работа. Подходящ е за директен монтаж в плътен бетон или метал. Работи с пирони от 15 до 40 мм. 110 джаула сила на удара за надежно и сигурно фиксиране. AirSpring Drive система с постоянна мощност без газови консумативи и 25% по-ниски експлоатационни разходи. Безчетков двигател за повече мощност и по-дълъг живот. Двустепенно регулиране на дълбочината за контрол и защита на материала. Слим конструкция за работа в тесни пространства. Мощност, контрол и сигурност при монтаж в бетон. Разгледай такерите на Хайкоки в Ташев Галвинг. Вземи на място в магазина или поръчай с безплатна доставка от tashevgalving.com.